Здравейте, хора! Аз днес ще да пъзъл, но батко ми малко го боли главата. И съм малко хремов. Голяма работа. Да. Вижте кой пъзъл ще реди. Ето този. На Пепа Стеда, но не знам кой го е надяскал. Не съм аз. И аз съм. Хора, вземам камерата само. Може и хора да... Днеска моето видео да е това, а не на батко ми. Да, може. Ето, оставям камерата. Довиждане. Сега няма да правя видеа. Чао! Здравейте! Вие с батко ми няма той да участва. Ще да пъзъл на Пепа. Знаете ли сте малко ми пиете косата, защото не съм вързана и постигана. За това. И мога да си... Вижте, само хора. И мога да така да си върза кръка. Пъци. И се ви изпея една песна. Някой си ми даде гебена, отивам да взема гебена и се вързвам. Сега казах хора как се маха пластика. Да ви покажа ли? Ако вие го направите, ако имате такъв гебен, малко ти си казах тюряпа. Само не казвай на мама. Ето на хора да участва. Хора, бато ми сега да изи телефона, вижте новия гебен, как ти ми го даде от салона. Как ми и аз малко имам спори като батко ми, но майка ми не смага как и вижте как ги обяствам частите. Така. Хора, който иска да правите кодо видео, да се обяви. И вижте, така както ги обясням. Така. И вижте. Видяхте ли ме? Ако не сте ми го гледай, като почне това, ми го гледайте. Ако се заеди, ако не се заеди при вас, ми го гледайте. Мелек май не гледа другото видео, а? Мелек не гледа другото видео, какво е това? Ние сме... И бата ми вече иска да не съм приятел на Мелек, но аз съм ми приятел, защото съм ми приятелка. Не се губи Мелек, бе. Вие когато се видите, направо поудявате. Вижте. Ей! Сега ти оправя косата. И хора, искате ли? Така. Вижте как се есен. Малко скобя. Ау! Вижте така. Днес казахме буквата Ш. Така. Вижте. И после, след като ги изговори, утре глава буква Ш и после ги изговаряме и
после вземе готвача. Ай, къде се? Сайк. Чакай. Дай 5 бат. Сайк. Дай 5 сайк. Дай 5 сайк. Я дай 5. Я ти дай 5 със сайк. Чакай. Дай 5. Дай 5. Я от земята да станете веднага. Окей. Веднага. Окей. Аз кекнах, мама. Веднага от земята се качете на кревата. Окей. И искам тук класиците да се съберат. Сега Да. това го служи в YouTube, там където гледаме едни неща, където гледаме детските. Да. Айде, отивай. Добре. И го